Сев III е тракийски владетел от 330 година преди новата ера до 300 годишнина преди новата ера. Той е и последният голям владетел на Одриското царство. Гробницата му е намерена в голяма косматка край днешния град Шипка на няколко километра от неговата столица Септополис. На самия вход на гробницата е намерена бронзова глава. От самата глава се личи майсторството и деталното изпълнение на тогавашните майстори. По самото изражение на този велик тракийски владетел се виждат и неговите качества, които е притежавал. А те са внушителност, лидерство, сила, строгост. Ние от Treasure сме изработили от масивен бронз и сме я поставили на дървен постамент с табелка и описание. Подходящи за подарък на фирми или хора, които без колебания и пречки издигат своята собствена крепост и пишат с замах историята на живота си. За да ви краси домът или офиса, влезте в сайта на Treasure и се свържете с нас.